Здравейте, хора! Сега ще ви покажа как да влезете в дигитална раница. Така. Значи, пишете, чакайте, дигитална, чакайте, извинете от клавиатурата ми, дигитална раница. Например, втори клас. Чакайте. Аз съм на 8,5, така че нищо не ми пречи да съм в втори клас и така. Да. И тук. Така. Без да исках. Извинете. Ето дигитална раница. Чакайте. Така. И ако искате да изгледате този клип. Така беше някога. Днес е различно. В отговор на предизвикателствата, Министерството на образованието и науката създаде единна електронна образователна платформа – Дигитална раница. Тя е напълно безплатна, с бърз и лесен онлайн достъп до богат набор от учебно съдържание. За учителите тя е уникален инструмент за създаване на уроци. За учениците – виртуален портал към морето от знания. А за родителите – възможност да следят и подпомагат развитието на децата си. Платформата е за всички в сферата на средното образование, със специален фокус към персоналното отношение от учител към ученик. Защото бъдещето ни са нашите деца. Научете повече на edu.mon.bg. Така. И тук. I feel like I get the first look or the first Така беше някога. Днес е различно. В отговор на предизвикателствата, Министерството на образованието и науката създаде единна електронна образователна платформа – Дигитална раница. Тя е напълно безплатна, с бърз и лесен онлайн достъп до актуален... Съжалявам.